На всеки човек, който се му пукал за футбола, му е болно, че нямаме елитен футбол. Не рибата е скарала общинския съвет, доколкото аз прочетах докладната, тя беше за това феновете да могат спокойно да ходят на матч. Рибата беше най-малкото. Най-голямото, което мен ме отврати от цялата история, беше, че охраната на излизане предния матч караше деца с сини фанелки да ги събличат, за да не ги бият отвънка, което е тотална капитулация пред хулиганщината в футбола. От това, че както и днеска виждате, буферния сектор е направен така, че ние да стоим на тези седалки, които имахте възможност да снимате, има предостатъчно възможност да седнем на нормални места и пак да има буферен сектор. От подхода за Палянковския на ръководство на Нефтохимик, предния матч и виждате, че има ефект. Сега вече е далеч по-спокойно. Предварително дадени билети, няма риба да мирише в сектора, но това е най-малкото, пак казвам. Гонят хората, не случайно на предния матч имаше 2500, сега има 300 човека.